трупата, пак се влогове Сливен. Емисия, горе-долу ще имам 3 минути да снимам, няма проблеми. Сега малко сме пред хода на един, малко ще го поизчакаме. Не знам какво да правим. Айде, кажа, идва той е Габриел. Ето ги другите от трупата. Питър. Даниел О'Брайен, както аз му викам. Споко не е в YouTube канала ми. Имам. Често казано, не е нищо интересно, днеска се подходихме, отидохме на Burger Point и ето го лудя от трупата. Ето го малко, ето заливай сме луди в трупата. Малко се откачи. Майкъл Джексън. Да, и както до сега бяхме в Burger Point, хапнахме един бургер, отидохме на компютърната зала, 2 часа поиграхме. Откакто си роден, момиченцето ми? Майка ти дай баба сле! Майка ти дай баба сле! Ско? С пръчичката ли? С пръчицата, която ти е в гащата? Не. Или с пъпката, която ти е в гащата? С банана, който ми е в гащата. Няма нищо интересно. Чакайте. Добре, да малко ще... ще паузирам клипът, защото малко тия са... Така както продължавах да знаете... Тия са луди! Някой ден ще почна и видеоигри да публикувам, само... Пишете ви какви игри искате. Майнкрафт мога, Антънт мога. Кой от друго? Как само да помисля една секунда. Мога и да пускам клипове на Need for Speed, ще я инсталирам наново, Need for Speed Underground. Да, Underground. Някой ден може да инсталирам или Most Wanted. Това е всичко днес в влогове Сливен. Довиждане! Извинете хора, забравихме едно нещо. Трябва всички от